Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още реакции, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и да не забравите да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това искам отново да се извиня, че вчера не беше качено това видео, просто нямаше как. За хората, които ме следват в Instagram, знаят, че съм бил в Пловдив. Така че за останалите сега го казвам. А сега е време да видим на какво ще попаднем днес. Това е най-нелепата свалка, с която сте сваляли. Бяхме на дискотека с едни колежки. Да чуем! И едно момче реши да ме впечатли, като ни купи една бутилка вино и не можа да си я плати. И беше много неловко и го изгониха от дискотеката и така. А нещо друго има ли в Инстаграм да сте писали? Мале! Много искам моите гащи да стоят редом до твоите прашки в... на простора. Не му се случи. Коя е най-нелепата свалка, с която... Много ми е интересно хората, които пишат такива неща, как очакват да им отговорят след това. Започни разговорът нормално. Тя ако е решила да те отреже, ще го направи. Обръщам се към всички мъже, които ме следват. Скъпи приятели, има нещо, което крият от нас. И това и е, че всяка жена е длъжна да храни мъжа си. Защото според женевската конвенция, всеки един пленник има право на топла храна. Обръщам се към всички мъже, които ме следват. Приятели. Това беше добро, хареса ми. Аз сме диджеи, тримата брата сме диджеи. И по едно веднъж гледаме зърху нас бягат. И ние пускахме уредбата, бягаме. И ние не знаем за какво. Брат ми вътре, Янко, другата колега ми вътре, без нищо. И аз го взех, тичам. Скрих се на една туалетна. Е, брат ми си нападали, телефона ми счупиха. Покажи, ония S5, S5 са чупино. Е, ние сме диджеи, тримат. Моля някой да го напише в превод в коментарите. Освен нали, че са диджеи. Останалото ми беше трудно да го разберам. А, и за телефона S5-цата. Това да се мажа! Грим всеки, трябва и характер. Ти ли наше мегнуса, не си го легавила? Не съм, бе, мамо. Хайде. Няма шанс. Ама напукани са ти устничките, хайде намажи се. Вкъщи имам много ланцове. Прекалено ланцове имам, дръж се го. Защо? Намажи се с него. Не. Ти няма шанс. Го лигавила и да ме лъжеш. Да, мамо, облизах го. Милото детенце. Когато прекараш повечко време при бабите. Това е Ямен Каламара, не кой да е. Лучи ли ще? Свърши ви играта, свърши! Турските сериали! Често ми се случва и на мене, докато си хапвам и баба да пусне телевизора и нали, да загледа някоя такова. И да започне да ги коментира. То сяпа, защо така направи? Бъдещия ми мъж, има ли си гадже в момента? Оу! Тя е по-хубава ли от мен? Ау, много лошо! Той е българин, не? Добре. Дълго ли време още ще са заедно? Ще си почакаш. Добре, аз ще хвана да гадже преди него. Да, Едно не ми кажи. Добре, той е по-голям ли от мен? Какво значи naturally? По-голям ли от мен или не? Не. По-малък от мен. Добре, аз като съм 21 ли е? Една година, добре. Търпи се. Стъм на коса ли е? Интересни разговори. Сама със себе си. TikTok. Зелени или сини? Кое от двете да? Зелени? Сини? Добре. Добре, тъмно, ако са сини очи, си има приятел. Ако някой го разпознае, да ми каже. Ей, сега веднага. Пускаме разследване. Ой, това. Ще ритне кенчето. Сега ще се пребие, нали? Браво. 10 от 10 шот. Даже и не го оцели с крака поне. Вау. Айде. Тръгвай си. Мамо, мисля, че съм гений. Мамо, мисля, защо си мислиш така? Реших пъзъл, на който пишеше 3 до 5 години. И? Отнеми само 2. Мамо, мисля, че съм гений. Ужас. Ужас. Само по поводи. О, брат, не е. Аз не пия вече, само по поводи. Сега ще намерят повод, повярвайте ми. Да видим, влиза в интернет. 138 година на този ден. Императора на Римската империя Адриан осиновява Антонин. Вау! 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 Вау!
един момент. Айде, раздраве! Ще става война. Той я позна. Така казва Пудинки. Кой? Пудинки. Пудинки ли е? Кото я не знам аз. Аха. Добре, добре, я кажи. Направо ще копардисват. Боже господи. Клиент дал с прекалено излишна информация. Здравейте. Да платя сметчица, ще може ли? Да, кажете. Разбира се, нали? Затова е там човека да работи. 0883-327. Излиза за сметчиците и аз. Да не ги забавя хората. Всичко ли ще плащаме? Да, всичко ще платим. 228 лева. И сега? С карта мога ли да платя? Ние тук работим само в брой. Ами вижте, не съобразих. В брой никога не нося. Браво на тебе. В картата тарикат. И много не пазаря в брой. По-ми е удобно някакси. Той брат ми и той те прави. Че плащаш или? Как ми се побира карчката в този джобченце? Много ми е симпатично и ми е удобничко. И, ще и го изгонят. Ще шутове. Да ми е подрединичко всичко. Много хубаво времето навън. И казвам тук, бе! Айде. Добре, добре, заминавам. Заминавам. Google, отрицателни ревюта. И аз тъй като работих на едно място и на не те... Лоши ли си тука, бе? Абе, просто като имаш работа, ние до... През тази врата ли да е? Не, през ей та! Ай! Добър ден! Започнаха да хвърчат чехли. Бе, бах ти мазам такова. Телефонен разговор в БГ преди да купиш кола. Ало, добър ден. Собственика на автомобила ли? Не. Не, с автомобила разговаряш. Е, откъде да знам аз да попитам? Питай кот, че питаш, де. Да попитам, айде, давай, започвай. Всичко наред ли? Не. Много ясно е, не виждаш как съм е качил. Мотор, ходова част. Не, не, мотора ще го сваля да го карам лятото. Аз съм сериозен към вашата обява, не знам що така се държите. Ходи да я прегледаш, пич. Защото си поредния пъпеш, дед задава въпроси. Явно няма да мога да проведем сега разговор, да въпитам. Последно, коментар по цената правите ли? Коментар само на място. То добре на място, ама аз на място може да ги нямам парите. А! Кома занимаваш, бе, трохар? Айде! Замина. Без кола ще си е. Всеки магазин на Apple в Америка. Пича си краде телефоните! И клиентите, и служителите не правят нищо по въпроса. Окей, няма ядове! Опитваш се да ядеш салата на плажа. Да! Тя не ги забелязва. Айде, яще! Оставям ви я. Наяде се хубаво, момичето. Ох, защо така бъгва от зеления екран, не мога да разбера защо толкова много отразяват тези слушалки. След това видео ще се взема да видя как да го оправя този проблем. Ако не, ще сменям слушалките. Легналите полицаи ме дразнят, срещу но поне вършат полицаи. Работата, за която са предназначени. Обаче към тези клекналите изпитвам чиста омраза. А... Легналите полицаи ме дразнят, но поне вършат... Вися. Важно е да кажеш ограниченията. Буквално можеш да стигнеш от единия край на България до другия за няколко часа, спазвайки ограниченията. Няма за къде толкова да бързаш. Значи това, което мразя най-много, е да има брутален трафик, да речем в София на околовръстното или на магистрала, защото по Тракия винаги е леж, и да си карам с ограничението и всички да си караме спокойно, обаче да има някой, който да дойде с 200 и да ми прави къси дълги нон-стоп. И така да разкарам всичките хора, все едно, нали, останалите не бързаме. Булка? Да. Нещо за хапване? Сега пак, че ма караш да готвя тази вечер, ма аз премазвам от работа и накрая да готвя. Абе, нищо бе, подминам с нощи като малка гара. Нема лакучето. До кога така? До кога ли? До кога? До кога? Ти ма искаш да се напи и направо 2 часа да скъцам. Нищо, готвиш 2 часа сега за наказание. Не, сега се напи и ще видиш това куче какво прави. Пържи, пържи, пържи. Айде, гладна съм. Айде да не ядеш чехала само. Тя да те скъца. Пържи, дуре! О май гад! You can fly away for real. Let's go south. Определено и моята реакция би била такава. Не знам. Да бе, да. Пича ще умре. Ти, Луба.
Та шапчица слуша ли то? Слушам. Ай кажи да дой. Да. Сега вече жима. Когато си забавен. Оба. Искаш да живееш в къща, трябва. Миска, муска, Ики и Маус. А. Не, защо? Това вече е твърде брутално. Ми добри аз на погребението на Вера. Тапна, пина, поеба, той не пиеш ли? Той не пи. Наистина е чукал доста курви. А. Хиляди са, не лъжи. Ма те с чекиджиите не могат повярват. Покрай тост, покрай оне се закачаш някой лев. Не е ми добри поживя. Добре. Интересна информация. Когато нямаш никакво лично пространство. Какво правиш, бе? А. Браве, игра е на игра, минавам мисли, аз да конч. Абе, я го удръж този телефон, дръж го този телефон. Оле, бе, сега ще изяде бой. Да видя за какво става просто така. Какво ти става, човек? Кова си ти, ма? Кова си ти, ма? Когато приятелят ти прати скриншот. То пък има 48% батерия, че даже на зарядно. И аз забелязвам някакви такива малки неща. Утре да стане на работа. Гледай колко малко сигнал на Wi-Fi има, бе. Чак даже някой ме писал във Viber. Кой ползва Viber, бе? Ле-ле-ле-ле. Буквално себе си се едно гледам. Българските прогнози за времето. Мой да вали. А, мой да не вали. Мой да не вали. Мой снег да вали. Мой дъж да вали. Ще разбереш утре. Когато Библията пише, не кълни. Не обсъждай. Не отмъщавай. Моли се за враговете си. И пича започва вътрешно да моли за прошка. Аз за враговете ми се моля, ама да не живеят. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Кво е това? Готварски неумения. Замина яденето. Оня ден питам един ром. Ти правил ли си секс с медицинска сестра? И той ми вика, чак пък с медицинска. Не! Това е брутално! Който разбрал, разбрал. Аптека. Здравейте, добър ден. Здравейте. Бих искал да закупя един ксумапсол. Мода? Защо? А той не помни името. Мус... Оспамокс? Оспамок? Не ви разбирам. Осмакокс. Почти! А, да, точно това. Ей, как го оцелих? 6,85. Сега нещо за цената. Вие се опитвате да ми пробутате нещо, май. Нали. Нищо подобно. Казахте, че искате оспамокс. Бък! Бък! Кокошия режим. Казах ви на няколко пъти. Кратко, точно и ясно, че искам Абрутанум D6 пилули. Това не е вярно. Ко? Вие лъжец ли ме наричате? Не, чакайте малко. Ами ако бях баба. Моля? Щях да я мъртнете, нали? Да се пробутате харчето, че и това е. Не, дайте така глупости, моля ви. Откачи! Да! Разбира вие се! Вие използвате народа и се надявате на вас това да ви се размине завинаги! Ама, не... Не ме се обяснявай въобще, ако бях баба! Ако бях баба! Ами ако бях Бари Уайт! Нямаше ли да ти жена съвестта? Нямаше ли да ти е гадно? Ама, на опаковката е написано и на Брайл. Да! Откъде знам какво пише на тази опаковка, където са го дупча с химикал отзад? Вие за луд ме взимате. Вие ме взимате за луд. Ами ако бях папата! Ако бях срещу с арменския поп и вие ми продавате това и ме убивате, Джон Кенеди, знаете ли как е умрял? А вие ви блец ли сте въобще? Майко, той е човек! Искам го безплатно. Какво? Искам се лекарството безплатно. Как така, защо? Айде, чао, пътя! Да ме изложите! Не мога да търпя такова отношение. Не, няма как да се случи. Този ако не избяга от лудницата. Искам да говоря с менеджер. Вижте, менеджера в момента не може... С менеджер казах! На синдикатите ще се оплачва от вас. Добре. Ще ви го дам безплатно, само се успокойте малко, окей? Вау! Много ви благодаря. Ако мога само за една касова бележка да ви моля, тъй като здравната ми застраховка поема лекарствата. Кво? Тежко схемаджийство. Излизаш на раненото момче. Здравей! Ти после имаш някакви планове? Ами нали сега съм с теб? Всички сте еднакви!
сте едни и същи! Леле, този глас! Оле, Боже! Определено само искам да кажа смисъл... Родна речо, майна сладка. Кво? Звучи навред, край мен. Какво? Абе, ей, момиченце. Повече няма да позволя никой да се гаври с мен. И си тръгва. Макеви ме как изпрял колата на среднището. Понякога си мисля дали мъжа ми може да си намери по-добра жена от мен. Е, след това какво се сеща? След това се сещам, че той не може да намери нищо. Все едно гледам себе си. Оставям нещо и след 5 минути нямам идея къде е. Dude, what the fuck? Ще се премести, казва той. Пич! Пианото! Who's there? Какво се случва? What the fuck? Братан, тръгвай си. Въпреки, че това е изценирано, нали? Идваш днес на работа, нали? Аз. Всичко е в лед. И вятърът ме парзаля. Тази ще се пребие. Опа, леле, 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 леле! Изпочупи всичко. Кажи държава за 3 секунди! Айтос. Кажи държава за 3 секунди! Ужас, ужас, Айтос. София, ай сега айде, ти кажи за 3 секунди държава. Карнобат. Кажи браво. Държава за 3 секунди! 2 минус ви пиша. Подожди, подожди. Опа, това сега ще стане, ще го подгони. Пича си изкара ангелите. What? Малко бацили. Ама детето е много сладко. Ауч. Али, счупи му главата. Вай, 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 вай. Виж, поне не ревна. Сме гаджета от различни краища на България. Разбира се, че на всеки празник се караме при коя част на родата да отидем. Mm-hmm. Ние сме гаджета от различни краища на България. Разбира се, че му се подигравам на диалекта. Ние сме гаджета от различни краища на България. Разбира се, че всеки твърди, че неговият си край е по-хубав от на другия. Ние сме гаджета от различни краища на България. Разбира се, че сме се запознали в София. Краища на България. Даже имам снимки, човек. Скандално, сега ще ти покажа. Кое? Това, Android ли е? Да, защото айфона ме е на поправка, затова съм с толкова кука. Я, пусни малко музика. Окей. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Селанин. А, не! Ужас! Ей, курва! Дизел! Дизел, беше психни! Как пахне? Пича запали! Добре, 1.9 еди! Аре, стига, мате, стига сте обиждали момичетата от Ергена Шео, майка му Шео. Стига. Една те чичо на мой приятел. Чичо на негов приятел, добре. Ба, когато се рада, трябва да отсадем за лятото. Къде е яденето? Е, това е яденето и на мен. Треволяк! Няма да ям тея треволяк! Това ще ядеш, ще ядеш каквото има. Вие си яше тая гнус. Стой, ще приготвя ни спагетки, спокойно. Да, спагетки, пици, пържени картофи, кюфтета, само някакви мазноти. Арбе, няма ли да ядем? Те наистина обаче са оставили само това. И хляб на всичкото отгоре имаше. Часа вечерта ми пише. Ко правиш? И ми кога прави, брат? Тук с Батман обикаляме града и го пазим от лошите. Ама много ми харесва, като...
Се, някой трябва да се жертвам. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, изчупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.